Днес ще играем на Brawl Stars. Ще ви кажа моите герои. Аз да казвам Кристиян. Ето моите герои. Започвам от начало, винаги шеля началото, защото винаги започвам винаги. Ето хора моите герои. И имам 4 Great. Time for more humiliation. За другото е такова, шоповете. Попало на този герой, имаше само маски 3 кина. Forest Fury! Bridges up! Този го ще го нямам. И този шопът го имаше безплатно. Не знам, това е много киното. Лайк също. Tiny but fearless and known for their guile. Small but Ще направя 2 игри. Да видим кой е по-добър. Гол. Ще направя повече килове. Гол и с шели. Хора, това да сте го видели, ще направим да видим какво ще направим. Добре, пак стига ще се ето да бъде. Точно малко време да се видим. I will get my mark! О, не ми трябва пари. I always get my mark! Talk is cheap! Аз убивам това на малко. Виждаме какви отровата се води. Има още 2. Няма само 3. Добре, предите 2. Окей. Добре, направя. Това не може да бъде. Така, и да направим сега, да видим че шели. Чисто равно да направим шели. И да видим, шели ще направим повече килове или ще умрем. И после ще направим шели. И ако ще се с който умърва този с него ще пробвам по-супер. Ще има на следващата игра и ако той победи, ще направим още една видео на още. Не, това ще е такова нещо. Как ме дебли? Аре, умирай, бе! Там ли ти да се? Не, ще им бути да бързо. Оле! Веднага. Добре, имаме сега с Едгар. И с Едгар, ако направя победа, на радио. Can't believe I have to do this. Кой си победи? Който ме иска победи или който
You can't make me! Get away from me! Ama bisa ingat ini yang mana untuk kedengaran. Barang kurasa, bisa ngomong. Oh man. Добре. Спомен. Той герой не е ултра трагичен, нали? Ще го пробвам. Да видим какво ще бъде с него. Не виждам добри герои. Другото замаха и още динамично. По средата, т.е. ако има трима герои, може да ги се удариш на тримата победи. Оп! И не е. Не, това е много силно. Оп! Чудна хоп! Айде, ви! Сега не прави добри това. Айде, да видим следващия кафе. Оу! Айде. Карал! Айде да видим какво. Сега. Той е това. О, има такива. О! Оп! Има едно. Сега ще ги парят хора. Super rare! О, защо пак? О, виждам. И сигурно мога да апгрейд на Пайпър. My tools ain't for fools. Не знам дали сме толкова добра, ако направим още една победа. Ако направим победа в следващото видео, ще играя на видео, който правят всяко победи с този герой. Да видим, не ми е нали? Тайни, да бъдем тайни. Там да се изтрета да си не можем. Да имаме. Първи играта. Оп. Оп, да видим. О, не там, не там е. Така е. Голямо от... Ако... Айде. Ще 10 пъти ударих това апарат. Хоп, хоп. Има още един път. Хоп. Слушай, хоп. И ми дара ушиби. И ми дара убия бан. Долу. 4 мъзни. На 3 мъзни. Аз съм 4 пътя. Сега да се разтетя. Има ли джъмпскер? Аз горе мога още. Друго. Около си двама съм. Още. Ай! Хора, правим цяло видео. Това е ще го правим. О, няма да гледайте. Аз направим още на следа. Не е някакъв плей. Ще видим какво ще падне, какво ще видим. Това пак. Ще става
да ги подред. Аз съм правил много толкова подред, с този пет. Наш любимый герой Эдвард. Там что? Да, тебе много гадно, что kiedy krzywny i ja poszła mira. Buta na zero. Pora mogę gaz. Pora jak mogę są tylko. А, то можно на просто. Или я слетел. Может 4 ма. Что на 5 ма. Сколько грамм? Buka dia terus bagaimana? Ini mau langsung dari. Hop, Kora, oh, stane on 29. Kora, kayak red. Kora, pas deh, ke pene, ciao.